Здравейте и добре дошли на всички в нашата поредица Кой е по-най? Трети епизод. Този път поредицата ще е кратка, защото имаме само 1, 2, 3, 4, 5 Орео. бисквити. 1, 2, три са оригинални Орео. Белите. Това е микс от карамел и ваниля. И зимните. Имаме още и фалшиви Орео. Реплика Орео. Хайо. Тия се казват кукис. Тук мисля, ще пише Охайо. Охю. Или не знам. Тези съм ги взимала от... Мисля, че магазин Ауди. А тези са от Нето. А тези? От Kaufland. Добре, дай за накрая да оставим тия, защото имат най-много шоколад и после... Демек, първо ще почнем. Демек, тия са на накрая. Да оставим тия за накрая. Добре. Избирай. Почнем с най-недобре изглеждащите. Тия ли според тебе са най-недобре изглеждащи? Виж, тия някакви тук с млеко, нали, лилово. Между другото, да, виж. Тия колко са черни. Точно като Орео. Да, а тия са някакви кафеви, смисъл. Кафеви. Да. Тия тук също са черни, нали, тия са бели, ама... Те са си бели. Между другото, никога не съм пробвала тия бисквити. И аз не съм. Аз съм пробвал само оригиналните. Да отварям? Отваряй. Ето така изглеждат. Изглеждат принципно като Орео. Изглеждат като Орео, нали? Да, нали. На картината тук изглеждат кафяви, те са си черни. За мен няма разлика. Това е като оригиналните Орео. Може би крема малко повече. По-сухо е, мисля. На мен крема ми е малко по-различен, иначе бисквитата си е точно бисквит Орео. Ако примерно имам една бисквит Орео тая и не видя, че пише Орео, не бих я объркала. Чакай сега, ако не видиш, че там не пише Орео, не би я объркала. Не, примерно. Дадохме една такава и една такава. Ако не видя Орео, не бих объркала, за мен няма разлика. Има малко, по-сухи са. Съвсем малко в крема. Готов ли си с оценката? Да. Колко даваш? 1, 2, 3, 9. 9. Че на мен много ми харесаха, бе. А Руки на тебе харесаха ли? Не да спи. Руки винаги. Не му привличаш обаче. На мен, аз мисля, че няма да ми хареса. Аз също не ми изглеждат апетитни. Имаше преди едни обикновени бисквити. Сигурно ще си ги има. На тех ми изглеждат на най-обикновени бисквити. Имаше верно и някакви такива, ама не бяха ли квадрат? Нали? И по-големички. И без крем. Ама си мериш много? Как ти замериш си много? Ме ми мириш на червилото, че съм с червил. Най-обикновени бисквити. От крема дори не се усеща. Ти? Принципно да, но ми харесаха повече от ти. Аз лично не бих си ги купила повече. Аз бих. Аз не. В смисъл, да видя тия двете, бих си купил тия пред тия. Аз нямам. Тук ще има ожесточена. Готов ли си с оценката? Да. 3, 2, 1, 4. 6. Толкова ти харесва, че 6. Сега... Мислех, че кажеш нещо 9. 8. Мислех си за 8, ама... Мисля... Не, за сега. Пробваме сега тия. Тия изглеждат много странно, защото те са... Те са ремикс. Да, ама едното е с карамел, другото с ванилия.
Не И искам да видя отвътре как изглежда, защото няма шанс много да ме съмнява, че ще изглеждат по така. този начин. Допуснах бисквитите. Докато бях на касата и бях без количка. Иначе наистина изглеждат пък като на... Ама то сега в момента има, нали, от бисквитите такова. Да. Иначе, изглеждат като на снимката. да. Ама виж, ванилия само мириш. Дори не мирише На есенция. Много на ванилиева есенция. Какво е? Ванилова есенция. Има една ваниля. В едни малки такова, така как сипваш. Аз дори не мога да я изям. Първоначално усещаш само бисквитата и после идва ванилията и ти става гадно. Не мога да е... Абсолютно също мнение съм. То ли си оценката? Да. 3, 2, 2, 1, 0. 0? М. Никога не бих си го купила. Да. Останаха... То ти нямаш друг избор. Какво? Имам избор, обаче Тия са накрая. Така казахме, така се става. с вкусна ванилия са също. Ема, тук виж, тук директно си имаше ванилия и нали крем. Тук ако само нали, самия крем си е с ванилия, би трябвало да не е същия вкус. Мисля, дай просто да пробвам. Ще пробваме, ама гледай човек каква реплика, чак с мляко тринки. С мляко да се пие. Направо си откраднали Орео. Ема на оригиналното такова... Дай да видя Nutri-Score на оригиналните, на белите. Какво? Ти? Nutri-Score, на белите. Ти? Ти. Колко бели има, бе, човече? Еми, това е жълто, това не е бяло. Извинявам, това е голден. Nutri-Score. Го, аз го видях. Това ли е Nutri-Score? Какво? Не, нали каза, че това търсиш тук за... Не, това търся Nutri-Score. На тия бисквити Nutri-Score е. На Ореото нема Nutri-Score. И тук няма на тия. А тук дали има? Я, слагай там. На тия звъненията няма. Всичко фалшификат. Ти имат същата шарка като първите. Ето... Я дай. Не, това са първите. Обаче са... Не, това са първите. Точно това са първите. Тук е нещо като слънце и тук. Съвсем малко се различават и противно на опаковките. Виж сега така да ги хвана. Не, точно така. Дай ми другата опаковка. На тая опаковка бисквитата е много по-тъмна. Тук е много по-светла. А реално... Са еднакви. Не. Чакай. Обърка се нещо. Точно не съм се объркала. Гледай сега, дай пак. Реално на тая опаковка бисквитите са много по-тъмни. На тая са много по-светли. А реално това е бисквитата от този пакет и това е бисквитата от този пакет. Да. Объркани са. Виж, тук е тъмно, отвътре светло. Там е светло, отвътре тъмно. Айде, да видим. Аз ми реши също като първото. Директ Орео. Мината. Аз не житих ванилия. Виж самия крем как е. А виж на другите, примерно. Чакай. Виж примерно на това. Виж. Виж как тук е някакъв беличък такова, а тук едно просто разпада. На мен самите бисквити са ми като изветрели. Все едно, че са стояли отворени много време. Въпреки всичко не ми пречи да изям. Докато ям, може да отвориш тя. Те нови ли са? Миналата година съм го виждала. Вътре са с едни малки упаковки. Да, това го видях. 12 има в едно такова. Ами това аз видях някъде при малко чумос. В така. Вътре са по 2. Вътре са по 2. Значи не си къде съм продавала.
Видела миналата година. Отваряме 2 или отваряме 1? Дай да отворим един, на мен ми стреснаха. Те са залепени дори. Ами аз Орео, ги държах вкъщи, човек. Орео с бел шоколад отгоре. Нали залят? Мириш на бял шоколад. На мен лично не ми харесва. Аз имах много по-големи очаквания. Но и аз. То е някакво много сладко, ама не, как... Еме сладко, не. Самата комбинация от суха бисквита и бел шоколад. Е, Суха бисквита и който и да е шоколад. Не е добра комбинация. Знаеш, че ние забравихме да дадем оценки. на кой забравихме? Ама, На лилавите. Забравихме да дадем точки на лилавите. Ето тези. Сега, аз не знам как ще познаем като ядохме тези. В смисъл Помни как си просто вкуса, на тебе не ти харесаха, защото крема отвътре беше Да, ранлив. да. Според мен те бяха изветрели, въпреки че не са били отварани. Така че... Аз знам Окей. оценката. 3, 2, 1, 4. 4. Толкова ли па не ти харесаха, бе? 4. На тие. Има аз 4 А на съм дала и белите на да, на белите. 4. Има нито белите, нито ти ще си Ама ги това не е попълнила. бяло, това са гол, това е жълто. Така си го пише на кутията. Ако искат и лилави да са бели. На мен са бели. Нито едните, нито другите бих си купила повече. Добре, кои си била купила? Сега като всички тук. Като видиш в магазина, например, кои би си купила? Само тия. Да. Демек тия нормалните. Да, покажи ги на хората. Само тия бих си купила. Дай сега да се върнем на белите с шоколада. Да дадем оценка, докато не си забравя вкуса. То вкус не може да забравя. Що? Втръсва. Тук е труден избор. Може и да са по-вкусни, като седят от хладилника, нали? Като са такива студени, ги изкараш директно. Ама може и да не е така. В смисъл така си мисля, защото, нали, те, нали, с бял шоколад, това, мисля, че като са по-твърди, мисля, че повече ще ни харесат. Ще са достатъчно твърди. Там е проблема, че бисквитата е суха и просто са ги облели с шоколад, ама това не е добра комбинация в никакъв случай. Не знам, аз знам оценката. И аз знам моята. 5. 4. Аз давам 5, защото ми харесаха една идея повече. Примерно, ако трябва да избирам от тия трите, кое да си купя, бих си купила това. Кое? Белите с облетия шоколад. Да. Това е. Но иначе не бих си ги купила. Сега нямахме нито един Орео или, нали, дубликат, който да му дадем 10 точки. За първи път. Не, на мен много ми харесаха тия, където казах, че бих си ги купила. Обаче не знаех не знаех какво да очаквам от другите. И аз имах много големи очаквания за тия и нищо не стана. Да сметнем точките. Добре. И ние сме готови с резултатите. На първо място остават тези. Дубликата с 14 точки. На второ място са белите. Защото на тебе ти харесаха много. То ние по-голяма оценка от 8 не сме давали. Не, то като се замислиш, ние нямаме много избор. То е така, ама, нали, да, така. И на трето място са ето тези. С 9. Така, хора, благодарим ви, ако сте изгледали това видео до край. Харесайте го и се абонирайте за канала. Чао и до следващия път!